Здравейте, приятели! Както ви обещах, преди да приключим от зоопарка и да чакаме до утре, ви казах какъв сладолед ще си взема, да ви кажа. Вече сме предрасти. И отивам да избера. Има ананас, попеш, смокиня, има горки плодове, синя дъвка, биското, сметана, бисквитки, перо, синя дъвка има, бискота, извинете ме за малко. сметана, бисквити и има една топка смокиня и една чизкейк. Фереро бомбони. Добър ден. В такава кутичка искаме една топка смокиня и една чизкейк. Аз искам сметана и синя. Добре. Избрах си сметана с бисквити, ето. Сега ни го дават. Ами, те са много голями и няма да изядем. Изчакайте малко. Това ли е цялата си? О, не много. Само смокинята и една сметана с бисквити в друга кутишка. Те са големи топки. За коя тази смокиня? За теб ли? Не. Ами? За мен. Ще дадем да ми пеш. Не. Сега взема само колко са пари. Сега, ако не ми хареса, аз чизкейк си ям. Къде сега си да? Не го натискай кантара. Ще ти става много скъп квадрат. Това е. Ето го сладоледа и от мен довиждане. Както ви казах, утрешното видео ще е всичките ми грини. Довиждане!